Състезателката на висок скок Мирела Демирева, която е част от спортен клуб Олек Атлетика Берое, е спортист номер едно на Стара Загора за 2018 година. Демирева завоюва сребърен медал на Европейското първенство в Берлин. Наградата й получи именитият спортист и един от треньорите в клуба Тодор Гургуриев на церемония в Регионалния исторически музей. Дързайте по пътя към успеха и към достигнатите от вас върхове. Хубави и светли зимни празници на всички. Призът най-перспективен спортист отиде при Данаил Ладжев. 15-годишният възпитаник на езикова гимназия Ромен Ролан е състезател по тайкондо и е първи в света в своята възрастова група. Станах балкански шампион, републикански и спечелих няколко турнира в чужбина. Също така съм първи в световен ранг листа за сега и европейско спечелих миналата година и се надявам да продължават успехите. На церемонията беше представена втората част на книгата «Шампионите разказват», която е създадена по идея на кмета на Стара Загора Живко Тодоров с подкрепата на общината. Един от героите в нея е Ивайло Георгиев, европейски шампион по санда, носител на купата на Англия по санда до 70 кг и на множество титли от различни първенства. Безспорно това е един от най-големите подаръци, които получавам в кариерата си и в живота си. Ами това е една страхотна идея. Хубаво е все повече хора да намират място между всичките спортни герои на Стара Загора и дори може би да стане национална инициатива. Със специален плакет «Олимпийски полет» беше удостоена бадминтонистката Мария Делчева, която спечели златен медал в отборната надпревара на младежките олимпийски игри в Аржентина.